Sam jamište progovorja Dori da sam bolen Šte ozdraveja Dori da umra Pak šte živeja Zašto to sam se Obrekao na Hrista Dori da sam jamište progovorja Dori da sam bolen Šte ozdraveja Ще живея, защото съм се обрекал на Христа. Ще издигам милостта ти, дори в трудност да съм. Ще издигам нежността ти, дори на легота. Ще проговоря, дори да съм болен, ще оздравея, дори да умра, пак ще живея, защото съм се обрекал на Христа. Дори да съм ям, ще проговоря, дори да съм болен, ще оздравея. Ще живея, защото съм се обрекал на Христа. Ще издигам милостта ти, дори в трудност да съм. Ще издигам нежността ти, дори на леглото.
на Тебе се покланя, о Исусе от Назарет, силата му нищо е пред Тебе, пред Твоето сияние. Силата му нищо е пред Тебе, пред Твоето сияние. Светлина не угасваща, топлина не изтиваща, и любов не изчерпаема, това е моя тмо. Светлина не угасваща, топлина не изтиваща, и любов не изчерпаема. Създателю на вселената, Създател и Спасител на душите, благословен си ти от вечността. Създател и Спасител на душите, благословен си ти от вечността. Светлина не угасваща, топлина не изтиваща, и любов не изчерпаема, това е моя Бог. Светлина не угасваща, топлина не изтиваща, светлина не угасваща. Чудотворец, Патина град, верен Бог, светлината мината, мой Бог, за това си ти, това си ти. Чудотворец, Патина град, верен Бог, светлината мината, мой Бог, да това си ти. Алилуя! Чудотворец, Патина град, верен Бог, светлината мината, мой Бог, да това си ти. Чудотворец, Патина прави,
Верим в Бог, святый автор и партнер, мой Бог, готов вас идти. Браво, сына, а это Мару Нигеле? Почему не надо? Эй, подожди. Шимон Целовки, да знаешь. Кой чан керот е гиляно. В този квартал нека ти да се прославиш, Исус, защото славата е за теб, а радостта и присъствието за нас. Боже, искаме да ти издигаме, защото ти заслужаваш. Боже, аз и от дете в църквата и той толкова години, Боже, ти благодаря, че служи и нека да продължава да ти служа с неговата съпруга. Боже, благодаря ти, чрез него ще спасиш дома, Боже. Знам, че ти си спасителя. Благодаря ти, Исус. Аз си ръцете. Айде, продължете, продай после. Алелуя. Боже, благодаря ти, Исус. Он говорил вас на твоей заповеди. Боже, благодаря ти, Исус. Амаро, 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 Дев, само вас тут и застяли. Амаро, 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 само аз ти те заспявел, е назвален радост опреде. Само чудеса херел, тело свето слава без тебе. Само аз ти те заспявел, наставлен радост окрепле. Само чудеса керел, цело свето слава без тебе. Само братята, момичета, да няма да ръкопляска. Само братята. Девка се свободни да ръкопля. Айде, бе, малко мазори, айде, че. Тие питали, иска да се жена по-силно на ръкопляска. Айде, Жоро, давай. Трей, мазори, тук ти на. Лево, а трябва да съм по-тря. Бена на се. Амаро, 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 те, само вас ти те спасиле, само аз ти те заспявел, ей на славен радост отелел, само чудеса керел. Sveto slava les tebe. Samo aš ti te sastjare, ena slave radost od tebe. Samo čudesa tire, celo sveto slava les tebe. Боже, благодаря ти за всички младежи. Благослови ги, Боже мой, дай им духовна мъдрост, да знаят как да се обхождат, Господи.
Моля Ти, Исусе, благословие Боже на родите. Ah!
Thank you.
Не знам за теб, но знам за мен, ще ми паде добре.
Бойка. С моим сали. Да, не моим сали, продолжи нам. Бои из Борисало, так пошла ты. Когда и Гошу? Sangiramas,
Eu achei de que chai.
Nas
satana. Drugo je skoro Hristos prije, vranga satana. Не малко. Така на кафера мамо. Снежано? Ми опоя Лело си Андре. Как тя? Ето. Трети кафе. Има бурмичко отзад Лело. Ракечка е крик, мук тукета е чак тези си отиче нипа. Ракечка. Ай да кана. А та на краса. Беш ти ке отте. Беш ти ке отте. Това ти направят малко снимките
за първо. Стой така, да те снимам. А вас ке нам машава, не му се правам ке нам машава. Не, така му казвам, да. Машо! А по ти някакъв е мекла? Тука съм. Добре, да ще ги взема, защото сигурно ще паднам за това. Аз ще ги взема, ето за мен. Добре, ще ти ги дам. Аз можем безпокойно, без само сапата. Добре. Аз много ли? Ай! Oh,
Църквата да каже на всички, от малък е пораснал и ние сме благодарни, че днес той, знаете ли, на тия години, знам, че тези години, които предоставя да живеят заедно, нека Бог да ги благослови във всичко, що вършат да благоспяват. Затова ще помоля, знаете ли, като вярващи да изтегнем и да се помолим да кажем Боже благослови ги. Благословите си, млади. Може да оставим малко, да оставим храната, изправете се. Боже святи,
Знаете ли колко е важно да се помолим? Защото каза молитвата ще раздвижи ръката на Бога. И Бог ще ги благослови. Бог ще ги благослови. Това мало семейство не искам да живеят за малко време. Това бе цвете, което ще се вземе и ще го изхвърли. А искам благост и мило да ги следва през всички дни на живота им. Може да ръкопляскаме всички заедно. Ние не искаме малко време да се вземат, но да бъдат до старостта заедно. Исус Христос е Господ. Понеже знам, че това, което избрал моя брат, аз моля жената да се покорява на мъжа, а мъжът обича жената си както себе си. Това е слово. Затова аз ги благославям. За един годин ще подпишат граждански брак, ще ги обявя като мъж и жена, но днес още са сгодени. Нека ръкопляскаме сгодени. Сгодени. Знаете ли, до деня, докато не се подпише граждански брак, след това ще бъдат мъж и жена. И то законни пред Бога и властите. Затова Божи святи, айде ни изминем ръце, брата сене, ела до мене, брат ми. Боже, аз ти благодаря, татко, за Аси и за Румяна. Че днес сте това, което направиха всички и започнали това добро дело, аз те моля да го съвършествуваш до края. Боже, сватбата да бъде на почет във всеки един дом. Евреи казва 13:4. Сватбата да бъде на почет във всеки един дом и леглото на усмъртнено, защото Бог ще съди мълниците и преломодейците. Затова аз моля, Господи, нека Твоята ръка да ги благослови. Църква, имате ли вярващи тук да издигнем ръце? Боже, благослови! Благослови семейството от двете страни. Нека да бъдат винаги да им помагат, но не да им пречат. Боже, никога да не заставаме на вратата, а да оставим влизащите във врата вътре. Господи, аз благославям Аси, да бъде мъж, който е построил къщата си на Канара. Канарата е Христос! А мъдрата жена, Руми, да бъдеш мъдра жена, която съгражда дома с ръцете си. Безумната му събаря. Бог да ви даде мъдрост от небето. Бог да ви даде дух на мъдрост и откровение. Дух на святост и сила. Дух на знание и страх от Господа. Благославя ми от името на Отца, Сина и Святия Дух. Алелуя. Боже, благославя това прекрасно семейство, татко. Аси, Бог да те благослови и... Винаги, брат, аз си в името на Исус, наистина да бъдеш като един Мардохей. Никога и никога да не се кланяш на други богове. Само на един Исус Христос. Аз благославя моята сестра. Благославям ти да бъдеш като най-стир. Винаги чрез твоето поведение да спечелиш души на Господа. Винаги чрез твоето обхода хората да се съпознават в тебе. Да търсят този Бог, който ти му служиш. Благославям те от дъното на сърцето си. Радвам се, татко, за това прекрасно семейство. Вие сте благословени, знаете ли? Знаете ли, че става в небето? Знаете ли какво се случва в небето? Небето се радва. Защото вие двамата решихте да вършите онова, което угодно пред Бога. Благославям баща ти, Митко. Боже, в името на Исус, благословям го да търси Твоя Бог. Аз вярвам, че с твоето обхода ще му търси Твоя Бог. Защото Твоя Бог направи чудо с Тебе.
твоя Бог направи чудо с тебе и ще те издигне над много народи. Бог да благослови майката ти, Бог да благослови брат ти, аз вярвам, че вие сте благословени. В името на Исус. Колко е чудесно да бъдем събрани. Следи ли след малко, сигурно ще си тръгнем. Аз викам, никога да не оставиш мама, татко. Ние не казвам словото да ги оставиш и да ги забравиш, а да ги обичате, да ги почитате и да ги уважавате. Защото това е право. Почитай баща си, майка си, с обещание да ти бъде добре и да живеете много години на земята. И аз казвам, Давид казва 23-ти псалом, 6-ти си казва, благо си милост. Благо си милост. Има ли вярващи да кажем благо си милост? Ще ги следва през всички дни на живота им. И те ще живеят изобилен живот на земята. И един ден, Господи, на небето ще бъде голяма радост. Нас не моля да бъдат благословени. И това, което си почнал в тях, нека да го довършиш до край. Боже, благодаря ти. Има ли да кажат родителите, да ги попитам. Вие съгласни ли сте? Аз и елате на тук малко. Щото утре ще кажа, че той не ни попита всеки и ще дойнат. Айде, опасвайте. Митко, нека даде бащата. Аз се питам, съгласни ли сте, аз и да вземе вашата дъщеричка Румяна и той няма да вземе сега и утре да се върне, а да я благословите и да живеят много години на земята и да бъдат благословени, да се преобнушават и знаете ли от тях да видите деца, внуци и правнуци. Това е благословение от Господа. Съгласни ли сте този хубавец? Аз и? Защото го познавам от мама. Порасна в църквата, завърши си висшето образование и ние сме благодарни. Първо опитам, съгласни ли си татко да дадеш на това хубаво момченце Румяна? Ами ако знае какво си взимаш, знаеш ли какво си взимаш? Давам я. Умерен си, нали? Извинира се, кажи да, Господи. Ще се грижа за нея и винаги ще обичам. Готови сте, аз и да бъде не само ваш сет, а ваш син. В дома да приемете син, което, знаете ли, твоя дом ще бъде негов дом. Той знае, че моя дом, моя дом, е и тези дом. Приемам го такъв, какъвто е и го обичам много. Аз искам в съгласие, колко от вас не чули, че те са съгласни, извинете ръце. Това е съгласие, може да ръкопляскаме всички. Това е победа в Христос. Ние не правим нещо по предупреждение, а всичко да бъде търк. Халилуя. Искам да попитам, брат Миско, съгласен ли си Румяна, елата на тука, нищо само за малко. Ручето ще дойде във вас, не страха. А дъщеричка, която ще се грижите за нея. Заеди ли, когато направи грешки, няма да следим грешките какво прави, а ще възпитаваме във пътя на Господа. Съгласна ли си да дойде в твоя дом? Алелуя. Съгласна съм, че ако им така ще я направя, че да се чувства като моята дъщеря. Аз се обичам и като... Боже, благодаря ти, Митко, съгласен ли си? Не го видиш, Боже, дом други съгласен, аз съм съгласен. Сега най-дрежи ще помоля родителите. Знаете ли, ще помоля. Алелуя. Родителите да прегърнат нас и на Румяна, а пък нас и родителите да прегърнат момчето. Айде сега! Дено, да въпляскаме! Искам да ви кажа, словото е днес да благославяме. Тези сълзи, които падат от очите им, те пазат, не падат от мъка, а от радост. Защото радостта в Господа е нашата сила. Боже, благодаря ти, Исус! Ани, я че дойдам! Благодаря ти, Исус! Знаете ли, един ден, знам, че ще бъде велик ден, не косонаци яйца,
Абе, викане възкресение за 2000 Христово възкресение. Нека хвалението да пее, у микрофони и пишем. Айде всички заедно да пеем и да издигнем глас. Може ли хвалението да пее? Моро де Te любо, te любо си
pari, tari puži ko nebes, pa i si u sam mores, te ljubo. Isus, mon tu de ches, Isus, man pasines, Isus, la ciudadzi d'andeva, Iisus, mama sinia, mama sinia. Iisus, man tu dechies, Iisus, man pasines, Iisus, la ciudadzi d'andeva, Iisus, mama sinia, mama sinia. U fiecare zi de aupe, să mă deu pe la maghe. Hai la maghe, Nico! Yeshua.
За Аси и за неговата съпруга, че те изберат правилния Господ и Спасител, че в него има радост, в него има пълнота. Така че аз ви благословявам да бъдете благословени от Господа. Вашия началник да бъде Исус Христос, вашия Господ и пастир да бъде във вашия живот, Святия Дух да изпълни вашия живот с сила и помазание, да бъдете сол и светлина, както Божието Слово казва, да бъдете винаги на високо. Защото Исус е дал на Неговите да бъдат винаги на високо, да светят в този свят, защото вие ще бъдете сол и светлина. Аз ви благославям, любовта на Господа да царува в сърцата ви. Божият мир и Божията благодат да бъдат свързани с вас и да следвате пастиря на пастирите, Господа на господарите, защото помощта е от Господа. Няма по-велик Господ от този, който е платил цената. И аз съм радостен за това, което Господ прави. Това е началото за вашето благословение. Може ли да се хванете за ръце?
ще помоля всеки един да издигне ръката си върху тях. Защото аз вярвам и Господ е казал, че който благословя, ще бъде благословен. И знам, че тези благословения ще ви следват. Защото Божието Слово е истина. И който приеме истината, ще бъде свободен. Боже, благославяме Твоето име, Исусе. Благодаря Ти за Аси, Боже мой. Благодаря Ти за Неговата съпруга, Татко. Благодаря Ти, че те са едно пред Тебе, Боже. Моля Те, Господи, Духът Ти свят да призоби Слово в тях, Исусе. Помазанието на Духът Ти, Боже, да се стича върху тях. Нека Божият мир, Божията любов да се активира в тях, Боже. Нека Духът Ти свят, Боже, да ги напъсва, Татко. Нека благост и милост да ги следват, Боже мой. Нека очите им към бъдат към хълмовете, Боже. Защото помощта е от Тебе, Исусе. Помощта е от Тебе, Царю мой. Затова ги благославяме, Татко. Всяко едно слово да бъде валидно в живота им. Да дойде благословение на влизане, на излизане, Господи. Дай им тази любов, Боже. Дай им почите ни към друг, Исусе. Защото помощта е от Тебе, Боже. Моля Те, както са хванати, Боже. Ако единият падне, Боже, другия да го притигне, Исус. Защото е писано, Боже, по-добре двама, Боже, отколкото един. Аз ги благославя, Боже, в Твоето име, Исусе. Отвори небето и благославяй, Боже, това семейство. Да бъдат благословени от Тебе, Исус. Каквото хващат ръцете им, да благоуспяват, Боже мой. Нека бъдат примера на земята, Татко. Нека носят благата вест, Исус. Благодарим Ти, Татко, за този ден, че може да благославяме, Боже, и тези благословения да бъдат активни в живота им. Слава на Тебе, Царю мой. Не знам дали усещате, че Исус присъства тук. Ако Исус не присъства, нищо не може да направим. Така че аз си, бъди глава. Никога опашка. Бъди винаги готов за Божието дело. Нека Божия Дух да те води на зелени пазбища. Да освежава душата ти. Нека твоята съпруга да бъде съградена. Да бъде мъдра. Да бъде като Естир. Да бъде молителка за теб и за това, което ще дойде в живота ви. Аз благославам вас, вашите близки, да бъдете примера. Защото Исус дойде пример. Така че бъдете благословени. Аз се радвам много за вас. А колко повече нашия Господ Исус Христос. Нека да отдадем слава на Господа. Халелуя. Аз си благославям те с дух на мъдрост и откровение. С дух на святост и сила. С дух от началството на мъдростта да имаш страх от Господа. Не панически страх, но страх да бъдеш угоден на Господа. Да бъдеш глава, а не опашка. В трудните моменти да взимаш решения. Да почиташ съпругата си. Руми, благославям те с мъдрост, понеже мъдрата жена съгражда домът си. С разума създава семейство и съзнание напълва дома си с приятни благословения. И затова аз ще остави майка си и баща си и ще се превържа към жена си и те ще станат една плът и заедно ще хвалят името Господне. Благославям те да бъде жена в трудни времена, да бъде жена в добри времена. Благославям ви колкото и да стане, ви да ги да насочите погледа си към Исус Христос. Нищо и никой да не ви разделя, но Божията любов да ви събира. И това, което Бог събра във вас, това, което Бог събира, никой не може да го разделя. Няма такава сила, няма такава власт да разделя вас. В името на Исус ние Ти благодариме, Боже, и отдаваме цялата слава на Тебе, защото Ти си Бог и самовещ Цар. Амин. Сърцето ми сред хиляди единствен си. О, любими мой, на сърцето ми сред хиляди
Thank you.
Няма да ревеш. Расе, сега не разбрахме, дадат ли булката, нали да? Никой нищо не нахали лохавте. Само рефлибовска за ги, ебе ски, ама ако фактите, ти беше стържа. Зар пазили сте, ахачко, мангар ми чат пазили. Ако, мангар ти разки на компромисия. Хайде, момчета, с тъпаните, да изпратиме бурката. О, дойда, бе, ти слуша, мамо, вива ви, бе. Разочароваш се страни. Тези сълзи не са от тъга, а са от радост. Само ми напомня. Те унете се сега, вие.